Керо, шмакин, Исус. Айде сена. Айде после. Айде сена. Айде бебе, шмъркинаме после. То вика този бе. Ако Янко. За посовете от пета група за Аки Асенес, той е инициатора, Асен е инициатора. Той е тук дилъра на пета група. Ето го спонсора тук, бебето, наркомана. Ето го. Ето го е Сотири Педараса. Ето им представите. Айде. Сечено. Леле кюпе, сока ди кес кюпе. Леле кюпе. Ето го най-големият дилър в пета група Асен. Рангелов се казва. Той го източва. Да, ето го младен, как беше? Младен Кюркин Станиев. Младен Станичов. Ето ли? 5 дена отпуска ли? 5 дена отпуска ли? Ето го, бебето на комана. Айкето Асен се дилъри на пета група. Верна Кюро бе. Така качина съм до Фейсбук я канал. Ай, верна Кюро му чука ме рока по хат. Его и Мечо с 180 кутии. 180 кутии. Айде бе. Ето го и Мечо дилъра на пета група. Ето го му кука. Ето го връщака Мечо. Чакай бе. Чакай бе. Ето го и Бойко Ебания. Айде Бойко. Ето го, ето. Айде ма право. Ето той чер. Его и Куртев. Ето ги тук босовете. Ето го човека дилъра. Ето го дилъра бате на пета група. Ама ето го спонсора Асен от захарната. Ето го бате. Ето го захарната. И ето го чакяра. Марик Зарков. Ето го чакяра. Да ви кажа нещо, той е дилъра тук. Да, как сте Младен Станиев. Марик Зарков. Той вкара това нещо. Абе, ето го, това е, да. И си го държи от джоба. Държи си го гащите. Марик Зарков. Патето, че те види.